Здравейте, Vlog 7, аз съм Ланор и в днескашния клип ще снимам... Ще направя една рекламка на сервера Training и ще оставя IP в допълнителната информация и нека да разгледаме сервера. Вижте, това е тренинг сервер, има DD мапове, има DM мапове, има шутър мапове, вижте, има фън мапове и какво друго да ви кажа. И вижте, примерно на някакъв мап, кой да кажем, DM Микро Vol 12 Русен Лави. И вижте сега, караме си и падаме. И ви пуска от начало. Може да се телепортирате, като другия играч напише SV, значи Save, и пишете LV и неговото име, Enter и се телепортирате. И вижте, примерно сега, аз си скачваме тъй. И ви пуска от начало. И ако минете мап, има топ тайм от F5, но днеска нещо е бъгнат ли, махнали ли са настройки ли му са ефекти, не знам, нещо има. Друг път го покана и нещо се е бъгнало. И като минете мапа, ви записва в топ тайм, може да станете на първо място и така. И довиждане. Това беше от мене. Дано да съм ви помогнал с този сервер. Може да правите стънтове, може да снимате като минавате някой мап. Много хубави работи може да се прави тук. И това беше от мен. Дано да ви е харесал клипа и довиждане.